Ако и ти като мен се чудиш какво да правиш с останалия козунак от Великден, който вече е твърд, като тухла и изобщо не става за ядене, сега ще ти покажа рецептата, която аз намерих. Режеш на парченца. Аз направих абсолютен събироток от всички козунаци, които останаха, донесаха гости и така нататък. Въпреки че моите козунаци се изядоха и казаха, че са божествени, но нямам рецепта за тях, ще ви направя до година. Да се върнем към рецептата. Режете си козунаците на тънки парчета, на малки парчета, както искате. След което взимате една купичка малко ванилова захар. Аз предобрих с захарта, но както и да е. Чуквате 2-3 яйца. Моите бяха 2, не правете тази грешка. Ако имате повече козунаци, разбийте 3. След това си добавяте 250-300 мл прясно мляко. Аз добавих ванилова захар и малко есенция от мадагаскарска ванилия. Честно казано, за аромат стана супер. На мен никога не ми е достатъчно сладко, така че давайте и вие както ви душа иска. Заливате цялата тази смес и се опитвате да потопите максимално парченцата козунак в течността. Това, което виждате, не е лютеница, това е домашна сладка от ягоди. Аз си сложих отгоре за още допълнителен вкус. Какво да ви кажа, колкото повече, толкова повече. И накрая сложих едни замразени малини, които стоят от, не знам, може би преди Христа във фризера. Цялото това нещо го изпичаш за 10 минути и си гарнираш с сладолед по избор. Обещавам, че е по-вкусно, отколкото изглежда.